последният инструмент, който днес ще използваме за обработка на лицата, ще го използваме и за телата после съответно, отиваме в филтър опцията, в навигацията, дропдаун менюто, избираме Liquify, което ни изкарва диалогов прозорец, в който имаме няколко инструмента. Първият инструмент, Forward Warp Tool, с иконката на пръстчето, което бута, всъщност измества пикселите в посоката, която ти му кажеш. В случай искаме да й приберем лицето малко и ето бутаме. Съответно в дясно имаш Brush Tool Options, което ти показва големината на четката, с която буташ, и Pressure или силата, с която буташ. По-силният Pressure значи, че по-рязко можеш да правиш подобни неща, по-малкият Pressure, ето в момента нищо не става, аз натискам, нищо не се мърда. Ето малко по-голям Pressure, виж как по-контролирано се мърда цялото нещо. Така, втория инструмент ти помага да реконструираш неща, които вече си съсипала, само че в конкретната обработка. Тоест ти може 3 пъти да използваш Liquify Tool, но само в последния път, който си отворила и не си го дала OK, тогава може да реконструираш. Ето в случая ще направим нещо ето такова. И ти си цъкала много пъти, т.е. Ctrl и Z един път няма да сработи. Затова взимаш реконструкта и почваш да минаваш. И ето виж, лека по лека изображението ти се реконструира. Така. Ето този пъкър инструмента смалява някакви неща. Но малко е трудно да прецениш как точно се отрази върху изображението. Затова като цяло по-добре си използваш първи инструмент в началото, като още се запознаеш с опциите. А пък Blot Tool увеличава някакви неща. Например, ето сега долната и устна увеличихме, примерно. И това са инструменти всъщност, които трябва да упражните днес.